Къде сме? В андерграунда на душата. На какво бе? На душата, бе! В андерграунда на душата. Авторските песни, не само днешно време, и преди години, и записват стари песни и вместо да кажат, че това е песен на майстро Анжело Маликов, който е, не знам, бог на циганската музика, на Хасан Чинчири, на Яшар Маликов, да. Мануш Романов правеше текстове. Мануш Романов правеше текстове. Те записват и на албума с моята най-нова песен, еди коя си, моята най-нова песен, еди коя си. Това въобще не ми харесваше. И в старите певци, и в новите. Всеки казва, че песента е негова. Основно налагат македонския стил, песни, които са на Звонко, които не са лоши песни. Въпросът е, че Луди по нищо не отстъпва и е по-добра от този стил. Луди да не е... На Мими Цветанов песните. Това щях да кажа за Мими Цветанов. Той беше единствения автор 20 години автор. от Живково време и до преди 5-6-7 години, докато изкара последната негова песен е Дой Дрома е негова песен. И всички красиви, Зелена яка е негова песен. Не знам, много. На Нено направи 3-4 песни. На Нено направи, да. Той човек е от новото поколение, Мими, от нашето поколение. Това е човека с най-много хитове, собствени хитове, и му свалям шапка на това момче. Даже не знам дали имаш наблюдение вътре, а ти не можеш да нямаш. Аз говоря, че най-големият е Шабан Байрамович. Байрамович е най-великият, да. Е най-велик. Да. Въпросът е, че аз казвам, че Мими като текстове, повечето му песни са много по-силни като текстове. Мите, така е. Извинявай, приятели, ама не мога да го сравняваме с... Не, аз не сравнявам, аз казвам като текстове. Аз казвам като текстове. Разбира се сега, може да има някакво попадение, Мими Цветанов да има някакво попадение, с което да разбие и него. Да, че има много силни текстове. Има много силни текстове, момчето да е жив и здрав. Има 3, 4, 5, 10 песни, които са много силни. Ама Шабан Байрамович е легенда, той има над, не знам, 20 албума и така нататък. Няма спор, защото ако щеш ми вярвай, аз при свободното време, седа си вкъщи, слагам слушалките и си пускам просто Шабан Байрамович, просто има едни нови песни с латино аранжименти от последните му албуми и просто си се наслаждавам. Пазя си и касетите на Ориент с Мими и всичко си паза. А всъщност, какво ще кажеш за този новия стил, дето основно са при младите върви? Сега ще кажа, приятели. Талава ли е, тава ли е, тенджера ли е, тепсия ли е, нищо не става, приятели. Сега ще кажа защо нищо не става. Тя не е лесна музика. От музикантска гледна точка говоря, не е лесна музика за изпълнение. Обаче, тя е чужда музика. Тя е навлязла преди 10 години в България, при нашите роми. Ние сме си от родени и прадедите ни са родени тук и сме си закърмени с друго звучение, с друга хармония. Ще ти дам един пример. Циганска сватба. Вече хората отиват на циганска сватба, чакат булката да мине колкото се може по-бързо и да си тръгнат. Защо? Защото слушат едно и също изпълнение на музиката на оркестрите. Едно и също, както казваш ти, талава ли е, с извинение на момчетата не ги упреквам, майстори са. Обаче на повечето хора това е чуждо. Много такъв стил, който се пее като ходжи, като такова едно изпълнение, което ни е... И то се повторя. Във всяка песен е това. Все нареждане. Едно темпо на кючеци, едно темпо някакво такова албанско.
Темпата са добри, между другото, модерни, харесват ми темпата. Ама песните, даже и думите, повечето думи не можем да ги разберем. Не знам, на някакъв техен език там си ги пеят, на някакъв цигански техен, повечето думи не ги разбираме. Добре, от младите някой прави ли впечатление? Затова това ми беше мисълта, че на времето хората седяха до 12 не мърдаха. Защо? Защото започвахме да откриваме с суити, да речем, народна музика. Красива народна музика. Почвахме с македонски песни, с цигански стари песни, сръбски, гръцки, естрада, БГ естрада ги научих да слушат всякъде в София, в България. Gypsy Kings бяхме толкова известни, научих ги Gypsy Авер да пееме Gypsy Kings на 3 гласа. Бяхме известни с стаи. Циганите гледаха, леле, какво става сега тук? Какъв е този език, какво е това? Фламенкото си е фламенко. Цял свят го знае, знаеш ми. Мисълта ми е това, че преди се свиреше много по-различна музика и беше интересно. Хората играеха и танга, играеха и валсове, правихме им конкурси за най-добра танцуваща двойка. Беше весело. Сега като почна с сталава и завършват сталава. И това. Няма текстове, няма танцувална. А от младите имаш ли някой, който ти харесва? Като изпълнител или като автор? Да ти направи впечатление? Автор от младите да си чул. се сещам, не съм чул. Може да има, ама не съм чул автор. Автор не съм чувал. Всеки си взима нещо, презаписва и казва, това е моята песен. Не че и преди се правеше. Ами сега е най-много, защото вече няма какво да... Искам да те питам вече за работата. Вървиме към приключване. Казвай. Града, големия град. Да. Останахте малко градските музиканти роми. Усеща ли се, че няма тая... Не те разбрах градските му какво това е. Когато имаш град... Да, София, ние сме София. Да. И имаш градски музиканти, които правят музика, която трябва да свързва града с гражданин и града с Европа и с света. Аз говоря, че това бяха старите поколения, дето беше Чичоми, Ристо, да. Когато беше Будапеща, ресторант. След това, като поколение, ние бяхме научени на това нещо като градска музика, като градско звучение. Да. Вие останахте тук 7-8 човека, ние сме на изчезване. Това те питам. Ние сме на изчезване. Да не прозвучи хвалебствено, аз съм един от певците, дето работя в центъра на София вече 15 години, ти го знаеш, в кръчма. Да казвам ли? Да, не. В кръчма при Яфата, вече 15 години и моите клиенти са 90% чужденци. И защо ни държат хората тук? Едни обикновени цигани, 15 години, да ни уважават и ни да държат и да ни искат да си тръгваме. Защо? Защото, както казваш ти, ние свириме абсолютно всичко. Дали си от Япония до Канада или от Австралия до не знам до къде си, на влъж и на шир цялото земно клубо, няма да не можем да свириме за някой гост откъдето е, да не можем да му свириме или да му изпееме песен откъдето е човек. Абсолютно това го можеме и затова учиме се, искаме, ако не учиш, ако не може... Много ме дразнат сега музикантите, дали старите, дали млади, които знаят 3 кючека, знаят 3 хора, знаят 10 песни, аз съм музикант. Не е така, приятел. Музикант се учи докато аз съм вече на 53 години, седа вкъщи и още вада текстове, песни, дали ще е немска песен, дали ще е португалска, дали ще е финландска и така нататък, защото трябва да работя, трябва да си вада хляб. Къде сме? В андерграунда на душата. На какво бе? На душата бе! В андерграунда на душата.